Здравейте, уважаеми зрители! Ето ни във втората част на предаването и разговор с госпожа Татяна Дончева. Госпожо Дончева, обсъдихме част от това ново поколение, надявам се моментно поколение, което в момента е в политическият живот на България. Имаме достатъчно много примери за това как не се справят. Въпросът е защо не се справят? Не са ли минали през една такава логическа последователност на стълбичката или някаква школовка, която да им даде възможността и способността да управлява? Това не е фирма, това е цяла държава с милиони съдби, народ. Когато говорихме, че ще бъде изчистен политическия живот на България от всичко това, което до тогава е в ръководството, да, трябва да имаме предвид, че следва заместване. Това заместване е също дирижирано. Това не е плод на естествен подбор. Бойко Борисов и партия ГЕРБ ще съществуват, докато тези хора, които ги направиха супер бързо членове на Европейската народна партия и ги утвърдиха в Европа, докато имат нужда от тях. С отстраняването на Бойко Борисов те няма да имат нужда. Въпросът е кога тези, които искат да разчистят терена, ще решат, че Бойко Борисов вече не им трябва. Сега Бойко Борисов им е като пластилин. А кои са тези? Смятам, че това е комбинация на международни и вътрешни фактори. Като тези вътрешни фактори, аз смятам, че Иван Кръстев е водеща фигура и още други такива фигури, които са свързани с Сорос и с в най-голяма степен от бизнеса ангажирани са кръга капитал. И стъпките, които ще вървят, ще бъдат подчинени на подчиняването на територията и населението на определени необходимости от тия, които дирижират процеса. Те са по-свързани с САЩ. Тоест, външните фактори смъкват към вътрешните и от тук наследва изпълнението. Да. Тези момчета, които са сега, групата на Слави Трифонов, която беше преди, но горе-долу по същото време, са селекции на различни кръгове, свързани с бившата ДС и с бившата комунистическа върхушка. Те не инвестират в социалистическата партия. След Сергей Станишев те не инвестират в социалистическата партия. Защото? Сергей Станишев беше последния, защото смята, че трябва да инвестират само в децата си. Сергей Станишев беше последното от техните деца. Такова друго изявено дете, изявено в кавички, няма. И обстоятелството, че Сергей Станишев направи от партията на европейските социалисти това, което преди това направи с БСП, мисля, че не може да очудва никого. А Бойко Борисов извървя един път, в който стана ясно, че той няма да дава пари на този кръг, който го е качил на трона. И те се включиха в неговото елиминиране. Само че Бойко Борисов след трите си мандата има достатъчно лостове официални и външни и вътрешни, с които да им противодейства. Смятам, че позициите му в подземния свят са също много благоприятни, за да държи той нещата под контрол, въпреки всичко. Когато дойдоха Итана, аз още не съм си отговорила до край на въпроса, защо тези хора толкова набързо изгърмяха,
мандатите, които имаха. Особено първия път те направиха някакъв парламент с световен рекорд по къс парламент. Техните близки отношения с сегашния президент ме навяват на мисълта, че там има организация, която е тласкала нещата към бързи предсрочни избори и дълги служебни правителства. Дали самия президент е автор на тая идея или на хората зад него, които тласкаха нещата към президентска република и вероятно са си представили, че давайки възможност на президента дълго време да управлява през служебни правителства, те ще убедят общественото мнение, че това е хубав вариант. Президентската република. За съжаление, Румен Радев не е толкова класа, за да може да уплътни една такава роля. Той се харесва и е достатъчно електорално продаваем да направи два мандата. Но да направи президентска република – не. Аз нямам друго обяснение защо славитата толкова бързо профукваха мандатите, винаги в полза на Радев. И винаги Радев се отблагодаряваше, настанявайки по служебните кабинети ключовите фигури на Слави Трифонов. Не сценаристите, които са му за парламентарна дейност. Тези момчета, сегашните, от Продължаваме промяната, бяха следваща смяна. Те са те са достатъчно добре контролируеми от американците. И според мен много подходящи да изпълнят задачи, които Америка в момента може да им даде. Може да даде на българско правителство, на българска управа. А те са свързани с безропотно, безотказно и безусловно изпълнение на определени действия, свързани с отношенията с Русия. Смятам, че американците съвсем целенасочено се стараят да направят българо-руските отношения нетърпими. Нетърпими с повод и без повод. Не само с оглед на актуални сделки, бизнес начинания, други неща. Нетърпими с оглед на най-обичайно общуване. Значи, културен живот, взаимно гостуване на състави, на артисти, на художници, на културни дейци, това е абсолютно забранено. А темата с паметника на Съветската армия сега, според мен, също се поръчва по тази причина. Да се направят отношенията нетърпими и да се прекъснат веднъж завинаги. Аз смятам, че това е много нереалистична цел. Няма никакво значение какво ще каже руското държавно ръководство, сегашното българско ръководство, еди кое си посолство, други, трети, пети. Ще мине време. Има неща, които са в чипа на българина. Просто не можеш да ги отстраниш. За добро или за лошо. За добро или за лошо не можеш да ги отстраниш. Но аз не си представям, че по социалистическото време ще дойде някой съветски другар да ни заповяда да мразим Америка. Тоест, сега не сме по-слуги от тогава. Не се е случвало, ама и не би и могло. Защото българина е вътре в себе си един Андрешко. Аз смятам, че даже голямата част от мълчаливите просто ще оставят бирника на средата на блатото в един определен момент. А те няма да ходят да събият пред паметника на Съветската армия. Нали? Който квото има за агитките, ще си направи агитки. Сега
Вероятно, винаги ще има екстремни хора, които да обяснят, че паметника трябва да се нареже на филийки. Не знам, защото част от тях са интелектуалци. Обаче сигурно може да се намери обяснение. Щом Германия е горила книги в 30-те години на миналия век, а това е една интелигентна и четяща нация. С немалко философия. И така. Значи има и такива времена, когато... Но да се върнем на тези екипи, или да ги наречем команди. Казахте, продължаваме промяната. Това ме навежда на мисълта, че като нищо ще дойде следващ проект, за да запълни празнотата, докато не се смени изцяло политически елит. Ама той е сменен политически елит. Това ли е политически елит? Това, което виждаме в... Сега, в момента, местата на политически елит е заето от тези хора. Ето този, който се вижда на снимката. От ГЕРБ. Добре, но аз в тези хора налага ми се да гледам често парламентарния контрол, начина на изказ, начина на мислене, начина на говорене, начина на отношение и всичко останало е изключително ниско като ниво. Но дори да оставим тези второстепенни неща на страни, ма те не са второстепенни. Да, не са, но има нещо по-първостепенно. И това е отговорността към България, към не, хората. Не, тя не. Липсва, напълно липсва. Не, виж. Не разсъждавай високопарно. Така. Масата иска просто да бъде началник. Масата иска да бъде началник. Това, което виждате в парламента, като изказ, като абсолютна интелектуална немощ, като елементарен подход към разглеждане на проблеми, като неспособност да се вникне в важни неща, повтаряне на някакви опорки, които... Това е все едно слушам пионерчета, които ще ги приемат в комсомола и рецитират някакви неща за светлото бъдеще. Да, един сериозен буквално. Човек, 10 години по-възрастен, няма такива неща да говори. Той даже не може да ги запомни. Сега тези хора са на нивото на пионерчета, които ще влизат в комсомола. А са на по 30-40 години. Добре, а те не са ли направили впечатление според вас на българския избирател? Със своя елементаризъм, с това, че не е ясно какво са работили до сега, какво са завършили, какво могат да правят, могат да изкарат 2 лева. Не ви ли прави впечатление това? А на избирателя не му ли прави впечатление? Той защо е склонен да повери съдбините си на тези хора, които не могат да си вържат обувките? Защо? Ими, добре, нали го виждате с очите си? Виждам го, питате не ли го приемам, не го разбирам. Добре, питате ли ги тие, дето ги избират? Защо го правят? Между другото, продължаваме промяната, бяха подкрепени от масово от най-едрия български бизнес. Част от тях аз ги познавам. Една малка част от тях попитах. Вие сте хора на 60 години. Така. На 70 години. На над 50 години. Работите с много хора. Подбирате персонал. Гоните някакви финансови резултати, правите сделки за милиони. Би трябвало да се ориентирате в хората. Какво очакване имате от тези хора? И те ми отговориха някакви пълни безсмислици, които капиталците им бяха така налели в главите. А как нямало никакво значение, че те не стават, не разбират и не могат, защото от Брюксел ще ли да им дават там какви пари и всякакви други работи, които, разбира се, не се оказа вярно. Защото когато един човек е работил в политиката и е работил с брюкселските другари, той знае, че те нищо не дават. Ако не ги прескрипиш, нали, сам да си го вземеш, те не дават. И в... Ако са почнали да оглупяват
И тези, които трябва да водят нацията, какво правиме? А тук усилията на всеки народ и на нашия народ в важни исторически моменти, които са обръщали съдбата, да речеме, да се върна още по-назад. Желанието за национално освобождение, желанието за самостоятелна българска църква, желанието за самостоятелни български училища, където на българчетата да се преподава на български език по европейски образец, а не да се учат на арабски в Османската империя. Желанието българина да има индустрия, което се е зародило върху руините на Османската империя в определени български градове. Желанието на българина да има Евлогий Христо Георгиеви. Нали, всичко това е работа на много хора. То е нещо, което трябва да зарази големи маси хора. Не може да стане само с единици. Не може да става дирижирано. Значи в момента става дирижирано, грубо, под външен диктат, според мен, по причина, че американците са тръгнали на здрава война с Русия, като искат да откъснат територии, да заемат определени позиции, да стигнат до определени търговски пътища, да пренаредят света. Руснаците също имат някакви имперски амбиции, аспирации, то е естествено. Китайците имат други амбиции, а не по-малки, макар че те по принцип ги изразяват по-скромно. Виждате Турция за един Ердоган как порасна изведнъж до фактор, с който трябва да се съобразявате най-големите. Времената се минят. Аз все си спомням за китайския император Пуи, който японците бяха натикали при крайно унизителни условия по време на Втората световна война. Е как 45-та година тия китайци са на колене и 50 години по-късно, 2000-та година, те вече са се устремили към световно господство. 50 години е много малък период в историята. Кво се е случило? Значи и там са правиха глупости, и там са правиха културни революции, па биха врабчета, па мухи, па кво беше още. Обаче има енергия там, като отидеш. Има желание за напредък. Много работят. Тука при нас няма желание да работят. Вижте симптомите извън политическия елит. Какво значи ние да сме на последно място по функционална неграмотност? Какво значи четат, а ни разбират, нали, го четат на български език, но това не са сложни текстове. Че 50% да не разбират за какво става дума. А още преди 20 и няколко години, когато направиха промяна в учебните програми и намалиха значително часовете по математика, физика, химия, биология, мои приятели, математици, учители споделиха, че това нещо няма как да не се отрази върху способността на децата да анализират, да мислят, да си служат с това, което ще получат като знание. Очевидно се налага промяна на учебните програми, която да бъде съобразена с това какво искаме да формираме от децата. Говорили сме го на времето с академика Сендов. Какво е това, което трябва днес на образователната система? Как иначе академик Сендов и академик Кендеров в мрачния социализъм създадоха основите на българския IT-сектор.
И той продължава да ни храни. Значи, това е пак въпрос на правилните хора. Въпрос на управление, даже не на лидерство, колкото на управленци. Има ли възможност да бъде нещо различно от сценариите, които изброихте? Трябва да бъдат допуснати смислени хора на ключовите управленски позиции. А възможно ли? Българския народ не обича такива хора и не ги иска. С това, което започваме, българина с това се бие в гърдите, вика българ, българ, ето Бойко Борисов. Това е нашия човек. Това е нашия човек. Но за Певски как ще го промушат през бизнесмените, които са мояли по парата? Не знам. Въртим се в омагиосен кръг. Госпожо Дончева, много ви благодаря за този разговор. Той беше малко мрачен, но тъй като вие започнахте с Иво Христов, а Иво да ги е мрачен, и аз защо взето удържах мрачната пуанта. Но това е положението. Значи, при всички случаи трябва да има едно ядро хора, които да са способни на саможертва. Добре, а има ли такова? Не можеш да кажеш, че има, защото те не го допускат. Значи, докато не бъдат допуснати сериозни хора на ключовите позиции, не може да стане нищо. Вие виждате какъв натиск се оказва върху левицата. Ако може да внушат, че тя не съществува, ами дайде, ама тя съществува. Тя получи на тези избори, въпреки цялата медийна преса, въпреки онова, което казали Тренд, Мрент, Маркет Линкс и така нататък, нали, които всичкото им се движи между 1,5 и 1,9. Ние получихме 70-80 съветници на левицата в лично качество. 140 и повече в коалициите. 20-30 места, където има кметове, където има мнозинства в съвета, има дори областни градове, където левицата е била БСП. И за всичко това те се чудят как да го смъкнат под изтривалката, да го неглижират и да обяснят, че то не се е случило. А то няма как да не се случи. Но трябва да се има предвид. Значи, освен да знаем на къде вървим, а аз мисля, че хората, които сме в левицата, знаем на къде вървим и имаме чувство за мярка и достатъчност, трябва да се съобразим, че умовете и сърцата на младите хора са ключа към утрешния успех. А половината от тях се интересуват само кое е модерно в момента. И това не е само дрехи. Това е примери. Това е професии, които те смятат за престижни. Дори гей парада е част от това модерно ли е или немодерно. Така че имаме много работа да провокираме младите поколения да почнат да мислят с главите си. Но това е свързано с образователна система. Затова пред левицата има много здрава задача във връзка с възстановяване на държавността и във връзка с възстановяване на базата на образованието, която да формира у младите хора ценности, способност за практическо прилагане на знанията и способност за логическо мислене, което е много сериозна работа. Това не е само да увеличим заплатите на Х и Y. Така е. Миналият път, в миналият ни разговор, помня, че го казахте това нещо, че единственият възможен вариант е симбиозата между знанието и енергията на младите, знанието на по-опитните и енергията на младите. Въпросът е, че младите много отдавна са с напудрен мозък и е изтървано времето, а сега трябва да се навакса. Ето вижте сега, дори след като Пизата им казала, че ние сме много далеч от истината, те почват да разсъждават. Ама защо на сегашните ученици да почне да се налагат критериите на Пиза, за да може да се съкрати изоставането? Не, тия трябвало да завършат, да им напишат шестици, да, без никакво покритие, и да почнем от първокласниците. Не, тук всеки ден е важен. Вашите деца утре трябва да могат по-лесно да си намерят работа, по-лесно да си организират, по-лесно да преживеят. Що се отнася до образованието, минах през всичките тези промени и опити, които се правят от началото на промените до сега. За жалост времето ни свърши. Много се надявам отново да седнем и да поговорим някой път. Не толкова в политически аспект, колкото
нещата, които са ни пред очите, но не ги виждаме. Уважаеми зрители, това беше всичко от предаването конкретно за тази седмица. Ще се видим отново следващата седмица.